Днес ще ти дам идея как да направиш живота си още по-магически и вълшебен и ще споделя с теб моята магическа тайна съставка, тайната добавка, която истински добавя още и още вълшебство в моя живот и най-вече в ежедневието. Така че, прекрасно, слънчево и разкошно същество. Настанявай се удобно, защото днес ще бъде много интересно. Направи си твоето любимо чайче или кафенце и започваме да си говорим за нещо много важно. Как да увеличим вълшебството в живота си? Много пъти съм ти казвала, че за да можеш да направиш нещо трайно да работи за теб, трябва да намериш начин да го имплантираш в ежедневните неща, които правиш. И именно днес ще си поговорим за нещо точно такова. А това е храненето и пиенето. Когато пиеш вода, когато се храниш, когато пиеш вода, казвам, защото знам, че хората пият всякакви други неща, но водата е нещото, което аз обожавам да пия. Та, всеки път, когато пиеш вода и се храниш. Много често го правим абсолютно неосъзнато, абсолютно ей така между другото, докато вършим някакви други неща и това е разбираемо. Ние живеем в динамичен свят, но какво можеш да правиш така, че истински да вземеш най-доброто от моментите всеки път, когато пиеш глътка вода и всеки път, когато се храниш или консумираш нещо? Ето това е нещото, за което ще си поговорим, защото ние се храним поне 3 пъти на ден, пием вода доста по-често и можем да използваме всички тези моменти, така че да увеличим вълшебството в дните си. Ако се замислиш всеки път, когато си изгладнял или си прекалено жаден, това е един момент, в който стигаш до там, че буквално мозъкът ти блокира. Когато си гладен, започваш да се изнервяш, мозъка спира да мисли рационално, а тялото започва да бъде отпаднало и нищо друго вече не остава в ума и съзнанието ти, освен мисълта за това да пинеш вода или да се нахраниш. Така че това е нещо изключително важно и ние като че ли мимоходом в ежедневието, в динамиката, забравяме да осъзнаем колко важно нещо е храната и водата за всяко живо същество. И как можем да преобърнем света си, само когато насочим внимание, мъничко внимание. Тук не говоря за това да отделяш много време, знам колко много ангажименти имаш през деня. Тук обаче говоря за това истински да подобриш отношението на дните ти. И така, слушай внимателно сега. Всеки път, когато се храниш или пиеш вода, онова, което можеш да правиш, е да добавиш магическата тайна добавка. Или това е благодарността. Всеки път преди да консумираш храната, която ще консумираш, просто първо я погледни. Ние се храним първо през очите. Много често започваме да гълтаме храната, без дори да сме я погледнали как изглежда. Храната обаче е направена от цветове. Особено храната, която е направена с любов, храната, която може би си подредил в чинията. В нея има толкова много цветове и различни текстури. Просто отдели само секунда, за да погледнеш тази храна. Виж колко много цветове има в нея. Виж колко много енергия има да ти даде тя. Помисли си за всички хора, които са се погрижили, за да може тази храна да стигне в чинията ти точно в този момент и точно в този ден. Само си помисли колко много хора, които работят на полето, за да съберат плодовете и зеленчуците, които са в твоята чиния. Или хората, които някъде по веригата се грижат, за да ги опаковат, или да бъдат доставени до магазина, от който ти ще си ги вземеш. Всички тези хора допринасят по някакъв начин за това твоята храна да бъде на твоята трапеза в този определен момент. И ако просто само за секунда изпиташ благодарност към храната от една страна и от друга страна към всеки един човек, който е допринесъл, който може би ти няма да срещнеш и да видиш, но той е допринесъл за това ти да добруваш и да се чувстваш добре.
И ако просто отделиш секунди, за да осъзнаеш храната, да благодариш, да я разгледаш, да я помиришеш, тогава ще видиш как храната ще стане много по-вкусна, когато я консумираш, и ще осъзнаеш, че я консумираш с едно отношение на осъзнаване, а не просто е така механично. Не знам дали си даваш сметка, но това е един от проблемите на съвременното общество. Ние не отделяме време за хранене. И аз знам, че няма как да отделяш непрекъснато много време за хранене, защото знам колко много неща имаш да правиш през деня ти. Аз също. Но, когато се храним осъзнато, ние истински можем да вземем ценните съставки от храната. Защото осъзнатото хранене ни позволява истински да вземем ценното или праната, както я наричаме в йога, която се задържа в храната. Когато се храним ей така механично, това няма как да се случи. Много често сме си говорили за това, че колко е важно да се храним здравословно, но искам сега да си помислиш, ако имаш най-хубавата и здравословна салата или блюдо пред себе си, обаче ти си кисел, твоите мисли са отровни. В този момент през ума ти минават някакви супер неприятни и негативни неща. Ти си разстроен, емоциите ти са свързани с някакъв гняв или разочарование или обида. Искам да си помислиш и да си дадеш сметка. Какво е това, което ще изконсумираш заедно с храната? Колкото и да е полезно блюдото, което е пред теб, ако ти го консумираш с отношение на кисело, с отровни мисли, негативизъм, това е което ще изконсумира заедно с храната. Защото ние сме тези, които задаваме колко полезна да бъде храната и какво ще изконсумираме заедно с нея. А това е нещо, за което много малко хора си дават сметка. Помисли си за нашите баби и дядовци, въобще за предците ни, които всеки път преди да седнат на трапезата са се молили и са благодаряли за храната, която имат на трапезата. И как сега ние дори не осъзнаваме колко е свещен факта, че имаме храна. Защото едно време не е било така. И ако просто направиш техниката, която сега ще ти дам, това е моята магическа тайна съставка, магическата добавка, която аз добавям към храната. Тя не ми отнема никакво време, уверявам те, аз съм човек, който живее също много динамично, както всеки съвременен човек. Но това е нещо, за което отделям време и това е нещо, което прави храната ми по-вкусна. И така, ако имам блюдо или напитка, в случая, както казахме, водата е нещото, което аз консумирам почти само вода. Ако имаме чаша вода, това, което аз правя преди да консумирам, дори да е глътка, мислено взимам малко любов и благодарност, поръсвам отгоре на водата, след което отпивам глътка от нея. Уверявам те, вкуса на водата става различен. Когато дъщеря ми беше мъничка и всеки път, когато готвех на печката, караха да слага любов и благодарност, с които да посипва храната. Или блюдото, което е чинията, която ще вечеряме или ще закусваме. И повярвай ми, когато направиш ето този жест, може да го направиш мислено, особено ако си в някаква среда с други хора. Не те съветвам да го правиш реално, но можеш мислено да посипеш храната или водата с любов и благодарност. Това е просто един жест, който обаче ако имплантираш в ежедневието си, той истински ще промени качеството на храната и водата, която консумираш, както и качеството на това, което ще се влее в теб. Защото дори да си кисел, дори да си сърдит, дори да минаваш през нещо неприятно, в момента в който се сетиш за тази любов и благодарност, с които ще поръсиш храната или водата си, ти ще промениш автоматично нагласата. И ако това започнеш да го правиш редовно, защото както казах,
Ние се храним и пием вода много пъти през деня. И ако ти това отделяш, в началото ще отделиш може би 10 секунди. След това ще ти е нужно просто една стотна от секундата, буквално само намерението. Да, в началото ще ти отнема няколко секунди, след това самото намерение ще те настройва и това ще ти даде толкова много, колкото изобщо не можеш да предположиш. Така че, да осъзнаем с благодарност дара на водата. Водата е нещото благодарение, на което всички ние съществуваме и нас ни има. Храната е нещо благодарение, на което имаме ежедневно енергия. И да, в забързаното ежедневие, ако отдадем малко благодарност и ако ги поръсваме с тази тайна добавка, ще усетиш как всичко се променя веднага. Защото дори понякога не е важно какво точно ще консумираш, по-важно е отношението и намерението, с което ще ги консумираш. Това ми напомня за един филм, мисля, че беше руски, който говореше за водата и за така енергията, която ни носи водата и за паметта на водата и за това какво вълшебство е скрито в нея. И там разказаха за един човек много далече назад във времето, който бил затворен в затвора и не му давали никаква храна. Давали му единствено от много рядко развалена вода, която била толкова развалена и толкова пълна с микроби, че въобще не очаквали, че този човек ще оцелее още много дълго време. Обаче този човек не просто оцелял, а той започнал да разцъфва. Противно на очакването на това, което имали всички около него, които били в затвора надзирателите, този човек не просто оцелявал, продължавал да живее и да съществува, но той започнал да разцъфва. Защото той започнал, след като няма как да промени водата, която консумира, той променил своето отношение към тази вода или към тази храна. В случая говорим за водата. Във филма това беше примера. И когато аз задавах въпроси, защото аз съм човек, който много задава въпроси, знаем, че все повече водата, въздуха, храната, те са замърсени, въздуха ни е замърсен, водите ни, океаните ни са замърсени, храната ни е все повече така болна и всякакви ГМО и неща има в нея. Как всъщност ще оцеляваме от тук нататък? И отговора, който получих, беше, че най-важно е нашето намерение и нашето отношение, с което консумираме храната и водата. И не случайно точно в този момент ти споделям за тази моя тайна, магическа добавка, съставка, с която аз правя храната си още по-питателна. И така винаги аз консумирам благодарност и любов заедно с храната. Защото всъщност истинските неща, които ни хранят, не са само храната и състава, който има в една храна, витамините, минералите, ензимите и така нататък. Но ние сме същества, които основно се храним с емоции, храним се с отношение, храним се с добри намерения. И когато храним телата, клетките си, мислите си с благодарност и любов, то това е, което ще насища нашето същество. Това е, което ще захранва нашите клетки. Това е, което всъщност истински ще добави ежедневно вълшебство в живота ни. Защото аз съм човек, който отказвам да живея живот, в който ставам с досада, минавам през деня си с досада, чакам само да свърши деня или работното време, или работната седмица. Искам всеки ден, всяко едно действие, което правя, да добавям малко повече вълшебство, малко повече ентусиазъм, малко повече настроение, малко повече свежест и живинка. И това е един от начините, който ме кара да си върна осъзнаването, да си върна усещането за
вълшебство, за свежест, за нещо прекрасно, което ми се случва, когато го правя и го свържа цялото това нещо с храната, която консумирам, както и водата. Така че, ако в момента, прекрасно и слънчево същество, имаш твоето чайче или кафенце, както винаги обичам да те подканям преди всяка наша среща, да се настаниш удобно, ако имаш такава възможност, разбира се, с твоето любимо чайче или кафенце, или може би просто чаша вода. Опитай веднага, опитай онова, за което ти разказвам, и ще видиш как вкуса на храната или на това, което ще отпиеш, ще се промени тотално и ти ще влееш в тебе истинска благодарност и любов. А това са много, много, много високочастотни вибрации. И когато ти ежедневно помъничко с всяка глътка вода, с всяка хапка храна или всеки път, когато сядаш на трапезата, имаш това намерение да консумираш любов и благодарност, то тогава ти ще повишаваш по много пъти на ден твоята вибрационна честота. И тогава през каквито и неща да минаваш, ще ти бъде една идея по-лесно. Така че нека да го направим веднага. Вземи си твоята чаша с вода и постави в нея вълшебната съставка. Вземи любов от сърцето и поръси с любов и благодарност твоята напитка. След което наистина ще усетиш, че вкуса е коренно различен. Защото да, ние имаме силата да променяме с нашите мисли, с нашите намерения и с нашето отношение онова, което консумираме, онова, което влиза в нас. Ние имаме силата с нашите мисли да преструктурираме водата и храната и по този начин да консумираме едно съвсем различно качество храна и вода. Изключително вярвам, че отново ти бях полезна. Изключително вярвам, че така научи или пък ти припомних нещо, което може би си пропуснал, може би забравяш да практикуваш и да упражняваш в живота ти. Но това, което аз винаги казвам, е, че знанието е половината част от нещата, но да практикуваш онова, което знаеш, ето това е нещото, което истински ще променя теб и съответно, респективно, живота, който ти се случва. Така че, прекрасно и слънчево същество, припомням ти, или тази моя любима техника, когато посипвам с любов и благодарност водата, храната, подарявам ти тази моя практика тайна, защото тя наистина ще направи качеството на живота ти много по-вълшебно, много по-високо честотно и ще те кара да се чувстваш добре. А сега ти пожелавам да имаш един вълшебен ден и от тук нататък, всеки път, когато сядаш на трапезата, всяко нещо, което консумираш, колкото и малко да е то, дори един плод, дори нещо, помисли си за хората, които са дали труда си и са полагали труд, за да стигне това нещо до теб и го поръси с любов и благодарност. Ето такъв да е денят ти. Да бъде ден пълен с любов и благодарност. И какво повече му трябва на човек? Вълшебен да е денят ти. До скоро! Чао, чао!